Последни приготовления. Готов. Ето тук. Виждате, слага си тапи за ушите. Това са плавниците, които са специализирани за такъв вид плуване. Шнорхел, екипировката, плаката. Чакаме нашия приятел с лодката, с която евентуално, придружавайки нашия приятел, изпълнявайки ролята на сейфгард, ще го придружиме до неговото плуване. Като той разглежда вече дестинацията, която го очаква. Какви препятствия го чакат още преди да влезе в бурните вълни. Трябва да преодолее тия заграждения, докато се приближи до морето. А да не говорим, че ще излезе и вълна. Айде да му се обадиме на главния капитан с лодката да дойде. И като каже, че ще дойде да потвърди, тогава влезе. Къде е телефон? Ето това е разстоянието, което го очаква. Не е малко, не е малко. 7 км минимум. Не е малко. Все пак морето е добре за сега. А и да не забравяме, че е на 54 години и най-важното днес има имен ден. Да. От гръцката гледна точка. Той понеже има македонска, тракийско, не знам каква жилка и не може да не каже нещо. Не може да не каже нещо. Аре, бе! Аре, бе! Айде тук от половин час да чакаме, бе! Тук. Иде да пием кафе, да се фърляме вятър и ще излезе вълна, бе! Аз съм представяш тук, откъдето се фърнем до пол. Ето отзад на представящите. Това така. Къде сте? На лодката ли? Айде, бе, така. Ами, аре, излизай, аз се фърнам, пък вие идвайте с нас да идва там при тебе, айде. Тук при мен той сега ще дойде. Ама аз искам, ела малко да се направи малко снимки, мимки, плаки, малко и тогава. Ето, взехме решение. Ето, отзад, представяне ще продължи отзад, нали има едно като такова, като буничка. Това е. Капитана решава да дойде. Чакаме го.